Куфарите, банки, 3-в-1 са весел и модерен начин да пътуваш още по-приятно. Това е едновременно куфар, конче на колела или количка, с която да те дърпат. Има място за всичко твое важно и скъпоценно, което го прави и безценно. Може да го яхнеш като конче и да се возиш на където ти видят очите. А ако се умориш, може да седнеш удобно и да те дърпат. Бонки е специално подобрен модел с прибиращи се степенки за крака и широк панел за сядане за още по-удобна езда. През рамката е стройна функция да носиш куфара на рамо, да те дърпат и да пази двата ключа за заключване. Бонки, весела ваканция! Бонки, куфари като бонбонки! Само от Chipotoys!